Официално закриваме групата. Някой ги нямаше, други бяха тук. Искам да ви поздравя и да ви кажа, че имаме грамота, която господин Радев е пратил с благодарствено писмо за това, че нашата група, не само нашата, но и на госпожа Светла Георгиева, са помогнали набирането на средства българската Коледа. Уважаеми деца, навярно сега още не осъзнавате колко много направихте, но аз бях тук и виждах стъпка по стъпка колко нагоре вървите. Дано както започне такава голяма група, така и да завърши. Дано тази година също бъде такава униформа, както миналата година. А за да бъде такава, трябва да работим. Първото правило е да бъдем мотивирани от отговорни. Второто правило е да уважаваш всеки от групата. Мнението на всеки е важно и трябва да се изслушваме. Четвъртото правило е да бъдем позитивни творци вместо врагове. Щом сте тук и защо сте избрали тази група? Значи, че искате да творите, но може някой да има друг отговор. Нека да го разберем. Аз се казвам Русина и съм 10-ти клас. В тази група ми доведе желанието да творя. Казвам се Димитър и съм от 9-ти клас. Искам да стана човек, който би могъл да бъде полезен на другите и да помага в трудни моменти. Казвам се Кристиан от 6-ти клас. Какво се доведе в тази група? Обичам да творя и затова реших да се запиша тук. Какво искаш да научиш тук? Неща, които преди не съм можел да правя. Здравей, може ли да се представиш? Христо. На колко години са? На 11. Кой е клас? 5-я. Какво се доведе в тази група? Мечтата за да развивам и да науча нови неща. Ако можеш да промениш нещо в света, кое ще да бъде то? Да променя агресията между хората. Можеш ли да подразиш тези думи по важност за теб? Здраве, любов, щастие, приятели и семейство? На първо място семейството, после здравето, любовта, щастието и приятелите. Казвам се Светлана, съм от 3-я клас. Какво ще доведе в тази група? Желанието да рисувам и творя. Имаш ли мечта и каква е тя? Имам мечта да стана нещо като шампион. Спорт? Казвам се Раяна и съм от 5-ти Б клас. Казвам се Венера от 5-ти Б клас. Имаш ли мечта и каква е тя? Имам много мечти. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Предимно да рисувам и понякога да правя неща на компютъра. Ако можеш да промениш нещо в света, кое ще да бъде то? Да променя отношението на хората към природата и да не изхвърлят повече отпадъците си на земята. Какво обичаш да правиш през свободното си време? През свободното си време обичам да играя с приятели и да творя. Казвам се Ина и съм от 9-ти клас. Какво ще доведе в тази група? Като цяло много неща. Най-вече интереса ми към изкуството. Какво искаш да научиш тук? Искам да освоя своите дарби като цяло. Казвам се Илана Балчева и съм от 7-я клас. Съм тук, за да освоя своите знания и своите дарби. Надявам се, че имам такива и искам да разуча изкуството като цяло, като начин на живот. Казвам се Иван. Може ли мечта и каква е тя? Мечтата ми е да стана шеф-главен готвач. Казвам се Галя, на 16 години. Можеш ли да подредиш тези думи по важност за теб? Здраве, любов, щастие, приятели и семейство? Не, всичко е на първо място.
Казвам се Кина, на 13 години. Какво искаш да научиш тук? Неща, които не мога да правя. Аз се казвам Дани, на 13 години съм. От кой клас се? От 7-я. Какво те доведе в тази група? Да, тази група ме доведе мисълта да науча по-нови неща за това, което обичам да правя. Казвам се Никол, на 16 години, от 10-ти клас. Какво те доведе в тази група? Ми харесвам нещата, които правят, празниците, които се отбелязват. Казвам се Стефан. От кой клас си? 5-я клас. Какво те доведе в тази група? Ами искам да науча нови неща, че да рисувам, да се забавлявам, да имам повече приятели. Имаш ли мечта и каква е тя? Мечтата ми да стана художник, да знаят всички за мен и това е. Настъпи времето, в което приключваме нашия проект Твоя час. Искам най-вече да правя искрените си благодарности към вас, да ви поздравя за вашите успехи. Надявам се да не оставите мечтите си на заден план, а винаги окрилени от целите си, от мечтите си да продължавате напред. Моята цел беше първо да се усъвършенствате, второ да провокирам у вас и да развия вашите заложби. Ето за това кръстих и групата си по твоя час Творилница за таланти. Целите на групата е да открива, закриля и се усъвършенства, както да провокира и развива заложбите на учениците в Солниоф и Трилски. Учениците да разширят кръгозора и уменията си, увеличаване на интереса към училищните дейности в него, развиване на творческа креативност и мислене, развитие на творчески процеси и потребности, придобиване на нагласа за естетическа красота, разширяване на познанията по декоративно-приложните изкуства, ранно професионално ориентиране, работа в колектив, използване на информационни технологии в творческия процес и умело използване на творчески похвати и правилно интерпретиране на тематиката в композициите. Резултатите, които постигнахме в групата, са следните. Множество грамоти от различни мероприятия и изяви, усъвършенстване на критично-аналитичното мислене, проява на хуманност, създаване на интерес у учениците и емоционално възприемане на произведенията на изкуството, владеене на техники, изобразителни средства и материали, свободно боравене с техники, похвати и изразни средства, оформяне на собствен мироглед и очертаване на индивидуален изказ. В нашата група има деца с различни заложби, с различни характери, с различни интереси. Именно за това сложих и това име, защото всеки от вас има различен талант. Едните талант да говорят, други талант да пеят, трети талант да изразяват емоциите и чувствата си в рисунките, които правят. За това реших, че е най-добре тази група да бъде с това име. Вашите таланти са различни и се надявам тези таланти да не ги запренебрегвате във времето, а те все повече и повече да се развиват. Напръскай ги с бяло, ще стане много яко.
Културата, писмеността, вярата и любовта към родното и благодарение на такива светли имена като Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Левски, Христо Ботев, Вазов, Васил Априлов, Петко Славейков, Георги Бенковски и много други, които са отдали делото си и живота си за една свята република. И ако в миналото нашите предшественици са били изправени пред една кауза, сега каузата е друга, как да направим така, че където и да се намира българина, да създаде една своя малка България? На 1 ноември е честване празника на народните будители. Коя важна или може би дата трябва да знаете? Да, кажи. Според мен 1762 година написването на история си на Бога. Коя година? 1762 година. Значи до тогава не се е писал на разбираем български език и в един момент Паисий създава своята история на разбираем, на говорим български език. Бележи се началото на възраждането. За това възраждане, което ни кара да се борим срещу поробителя. Това възраждане, което успява да вдъхне някакъв живот на хората, за да се борят срещу именно османското иго. И колко години сме били от османско иго? Кажи, Светля. 500 години, т.е. говорим за 5 века. Да. И въпреки 500 години, ние сме се асимилирали, приели сме тази малка част от тази култура, но въпреки това сме запазили нещо. Какво е това? Езика, религията, традициите. Да, какви са били предизвикателствата на миналите векове, на нашите будители? Пред какво са били изправени те? Значи в България имало хора, които са смятали, че не само
оръжието като оръжие може да победи поробителя. България се е мислило, че оръжието, основното оръжие е вещината, книжнината, знанието и езика, както не на последно място и морала и религията. Кои според вас са народните будители? Кои са тези народни будители, които вие познавате? Това Павел е написал Аз съм българче. Да. Добре, стихотворението Аз съм българче, така. Васил Левски, с какво е, можем да кажем, че е будител? Той е събирал комитети и помогна на България да се освободи. Нашия клас веднъж ходи родната къща на Васил Левски, където беше дори и кичура косата му. Нещо друго да добавите? Аз искам да допълня защо е Левски, защото е направил ловски скок. Добре, нещо друго? И накрая решава и казва на майка си, че ще продължи пътя си, за да помогне на своята страна. Той е пратил писмо на майка си с другия кичур от косата си и му казал да зарам в пръста, когато той умре. Тази жена, чакаща си на си, какво показва? Че това е безсмъртие, усмъртяване на образа на нейния син, който ще остане вечно, докато ние помним нашата история. С какво е известен Васил Априлов? Трябва е първото училище в град Габрово. Така. Точно така. И след това се построява и гимназията, и първото училище в град Бърдица. Всички учителки и учители, които са в нашето училище, се опитват по някакъв начин да ни убедят, да ни научат да обичаме своята страна, своите традиции, обичаи, своите ценности, своята история. Ако има будители, трябва да се борят за това, да уважаваме сега това, което имаме и да го пазим, защото ще предадем, ако не го пазим, ще предадем едно нищо на следващите поколения. Да ни научат как да оценяме нещата, които са ни дадени, нещата, които имаме пред себе си. Те искат да ни научат на неща, които ние не знаем, да ги уважаваме, защото те споделят от живота си време заради нас да ни учат. Нашата творилница става коледна работилница. Какво е Коледа за нас? Навярно е момент, в който ние се сещаме за близките си и как да ги зарадваме с подаръци. Но нима Коледа не означава повече от това. Нима Коледа не означава момент, в който всеки да се обърне в себе си и да природи онова добро. Затова тази кауза инициатива, която поехме заедно с децата, е да дадем добро на тези, на които им е нужно. Да дадем добро на децата, които днес чакат своята операция. Те също искат да бъдат здрави и щастливи като нас. Това се нарича декупаж. Някои от вас познават тая техника, други не я познават. Трябва да бъдете особено прецизни при работа. Да си поставим една задача. Да пестим материалите, така че да изработим повече изделия. Да изглеждат добре. Аз тази година очаквам най-големия подарък от дядо Коледа. Бях толкова послушен, толкова добричен. Бухало е това деца, направени са от сумките, от вашите рисунки, направени са от Венера и от Раяна. Ей, предимно. Предимно. Докато бухалът говори с уста, съответно вашата ръчичка трябва да мърда. Че тази вълшебна елка ще изпаси живота едва ли не. Не, каза, че може да останем без подарък.
подаръци, а без подаръци няма Коледа. Знаех си, че ще има, но, че ще имам нова таблета с 18-инчов дисплей, супер лек корпус и много бърз. Има различни приставки, съобразете се с това, че първо ще трябва да положите контура и след това да допълните елементите с цвят. Цвета, колкото повече натискате, става по-тъм. Вечера е радо, вечера е радо, Маривонка, излизай, да си вашата групова дейност, искам да добавя, че вие бяхте страхотни като екип, когато ставаше въпрос да се постигат високи цели. Ето за това ние получихме грамота от президента на нашата република, господин Радев. Точно за това, че заедно с вас направихме една страхотна вечер и този празник всъщност е празник на дарението. Надявам се някой ден добротата, която имате в себе си, да я раздавате с пълна сила. Тя е за това, колкото повече давате от нея, толкова повече ще получавате съответно. Това ми беше и урока, който исках да ви дам. Най-вече да бъдете добри едни с други. Да бъдете добри към тези, които дори не познавате. Да бъдете силни и в същото време отговорни. Да поставяме пред вас цели и вие да отговаряте на нашите очаквания. Много пъти се чудим какво става след Коледа. След Коледа остава една суетна елха, остават суетни блестящи гирлянди, а какво остава в нас вътре? Една празнота. И ако тази празнота не бъде запълнена с нещо добро, да сме удовлетворени от това, което сме направили за хората, то всъщност какво празнуваме от празника? Нещо. Сърцето деца е посято всеки го.
Само от вас зависи да покълне и озрее живеца и любовта към традициите ни да оцелея. Нищо не пази народа, езика и вярата, така както приказките и песните и почета към обичаите. Има ли песен, има ли вяра, има ли почет към традициите, ще ни има и нас. Зато и сме се запазили толкова с години, като един народ. Той запомнете, че да от мене. Тези думи са нашето наследство, нашата сила. Вечера и радо, вечера и радо, вечера и радо, Маривонка, излизай, да си да питам, да си да питам, да си да питам, Маричи, чула ли си за шари, жито по хамбари, грозди по лозята. Милкина мама, милка хвалеше, хей, коладеле, мой коладеле, Маримарте работа, много и скопозна, Марте работа, много и скопозна, чудо. Пишат ли писма до дядо Коледа? За какво си мечтаят те? Май стана късно, но имам още една специална история за вас. За горските муцунки от вашите рисунки. Не било много отдавна, когато се случило това. В гората живеел мъдрият и стар бухал. А вятъра разнасял тихо снежинките, нещо шумоляло в храстите. Подали се две дълги уши и очи блеснали от страх. Това бил малкият дългушко заю. Застанал под дървото и с треперещ глас поздравил мъдреца на гората. Добър вечер, бухльо! Аз съм заю дългушко, доста пъргав веселушко. Добра да е, заю. Какво те води при мен? Ох, аз
имам страшна мъка и си мислиш, че в гората само ти сред мъдреците можеш да помогнеш. Много съм страхлив, всеки шум ме плаши, сърчецето ми ще бръсне. Искам бухльо, искам цяр, как страха да победя? Ти видял си толкова много, можеш ли да ми помогнеш? Знам, вълшебник си голям, всичко мое ще ти дам. Само помогни ми, моля, не пречупвай моята воля. Слушай, заел дълбухи, моя милост много знае, ама ти не дей се мае. Далечна нам гора се намира сред снега, чудна за света е уха. Всеки, който коня ти е пипне, в миг сбъдва неговата искрена молба. Но дървото в полунощ има тези вълшебни сили, да знаеш ти от мен, той се случва други ден. Зайо, запомни едно, нищичко не идва си само. Трябва да се труди всеки и доброто да заслужи той навеки. Ако толкова си искаш ти в теб, страха да победиш. Тръгвай, че остава малко и за теб ще е жалко. Уморен от тази врява, Бухльо щеше да се ляга. Ехо, ехо, Бухльо! Една опашка се подаде на лиса Ана за прилича. Лисо, добър вечер. Уморен Бухльо и рече. Ох, аз имам страшна мъка и си мислих, че в гората само ти сред мъдреците можеш да помогнеш. Знаеш, малко съм лукава, той е много лоша слава, а след мен е само врява, ама пусти нрав, ужасен. Как да стане, той е прекрасен. Тръгвай, че остана малко и за теб ще е жалко, че година ще почакаш, докато стане пак чудната селха. Ами как ще я позная? Ще я видиш, тя ще свети в позлата, от небето и луната. Тръгвай, тръгвай и побързай. Ема страшен, аз съм вълк, а в нашата гора даже малката муха може да ме метне здраво. Да си кажа аз направо, глупчо съм голям. Но те моля, Бухльо, да покажеш тази пътека, да тръгна надалеко, да намеря тази уха, да приборя глупостта. Вълчо хукна веднага, стана истинска стрела. Прикоси гора, поля, долчета и езера, ала стигна го беда, чул се изстрел. После лай! Хайки тръгнали са май! Беги, беги! Ей, старвахме кова! Какво ли той да стори, но умрял да се престори? В село ще го завлекат, ще загуби много път. Пък и той го прави лиса, този номер се кандиса. Да намери той подслон, изоставен миши дом. Тък му да си поотдъхне, чу се страшен глас отвътре. Стой, не мърдай, кой си ти? Аз съм Вълчо от гората, търся охата ми, ти какво си? Страшен звяр, с остри зъби и ногти. Сиди, Вълчо, и се мае, що да стори. Вънка пълно с ловци, тук пък страшни зверове. Аз дойдох за малко да се отпочина, че от цел съм замъкнал агънца до зъна. Той чувала е отвън. Ние животни не ядем. Вълчо се заукукори. Чука може да се спори. Гледа Вълчо в тъмата, лиса с заек на главата. Той е този страшен звяр. Вие защо сте тук скрити? Срещнахме ловци проклети и намерихме в мъглата тази дупка непозната. Срещнахме се до реката, тък му мислех да го ям, ама чухме по шкалата и побегнахме в гората. Той намери тази дупка, приюти ме и съм тука. Тя ме обеща едно, че каквото и да става, слабо да не ми посяга. Ясно, май сте комбина. Врявата отвън премина, Вълчо първи се подади. После лиса се измъкна, заел като тапах връкна. Аз ще тръгвам, айде чао. Брей, този заек, много смел, на къде така поел? Без да се огледа, тръгвам, Вълчо, няма време, тази вечер е последна. Пустата комица лиса, този път не си лидиса. Нито вече ми лъжа, даже станала добра. Чудна ли е тази уха? Хукна Вълчо на мига. Но не щеш ли забеля, сякаш свърши се снега, пропазейна. А в нея лиса заел се метлеят. Да, не са приятели големи, ама тъй навлекли си проблеми, трябва някой да помогне. Мисли Вълчо, много мисли. Залез над гора се спусна. Стана ясно на мига, трябва аз да ги спася.
задните си лапи вълче струпваше снега в пропаста. И така за час след два той успя купчината да хвърли в пропаста и избави двама от беда. Чудна работа стана, каза хитрата лисана. Как вълкът глупостта надви и избави нас от беди. Вече месечко изгрява, през гората по пътека тръгнаха със съдба ни лека да си дирят те късмета. На небето грее рог и звездиците блещукат, а пред тях огрее една чудна хубава елха. В клоните стоеше Бухльо. Тук стоя от часове, а времето тече. Пожелайте се сега чудото на тази елха. Първи зайко се затече. Искам да съм смел. И рече, после жълтата лисана. Искам по-добра да стана. Пожелавам се сега мир да има на света. Ту желание на Вълчо нещо май ги пообърка. Бухльо само се разсмя. Браво, Вълчо, ти разбра. Всеки в себе си добър и умен се разбра. Само трябваше беда, за да бъде заел смел. Лиси да прибори своята лукавост, а ти да разбереш, че си умен и добър. Не елхата с чудни кони, вашите слабости прогони. Вие се справихте сами, с общи сили от беди. Значи, когато сме заедно в бедите и преодолеем себе си независимо всичко и пожелаем добро, то доброто ще ни сполети. Само по Коледа ли ще ни сполети? Не, разбира се. Доброто е винаги с нас. Само трябва да му покажем как да съществува. И да не забравяме, че някъде по света някой се нуждае от надежда, любов и доброта. От името на всички, които положиха усилия тази вечер да се състои, искаме да ви благодарим, че бяхте с нас. Благодарим ви, че отделихте време и средства за една национална кауза – българската Коледа, с подкрепа на спасения детски живот. Вече знам как да нарисуваш тази рисунка. Може би, ако всички хора се хванат за ръце, света наистина ще бъде по-добро място за живеене, когато всички бъдем заедно. Темата, която най-много ми хареса, беше на Коледа, защото ние правихме нещо за другите. И до тук научих, тъй като не рисувам добре, научих, че дори и да е трудно, не трябва да се предаваме. Ами аз нямам най-любима тема, на мен всичките ми бяха еднакви. Някои по-трудни неща за изкуството разбрах, които до сега не знаех. На мен много ми хареса изработката на коледните и новогодишните неща, които продавахме на коледния пазар и най-много ми хареса инициативата, че помогнахме на децата, изпращайки получената сума от базарите и концерта. Няма по-хубаво от това да споделяш част от живота си и миговете си с останалите. На мен най-много ми хареса темата да помогнем на природата, защото в България имаме хубави планини. Като цяло природата ни е красива и богата на забележителности. И защо ми хареса? Защото хората ни оценяват това, което имаме, а всъщност трябва да го опазим. На мен най-много ми хареса темата за изработване на бюджета. Самата аз много обичам да изработвам такива неща. Също обичам да пея, затова много ми харесваха нашите изяви. Научих тази година от творимостта, че трябва да бъдем търпеливи, да даваме всичко от себе си за това, което правим. Моята любима тема тази година беше тази за Коледа, защото всички творби, които направихме тук, бяха с парите, които спечелихме, бяха дарени за деца, които не могат да са като нас, не могат да се позволят всичко и може да направим по-добър живот за тях. Това, което научих тази година, е да рисувам малко по-добре, научих малко повече техники с боите и научих да работя в екип, защото тази година всичко беше екипно.
Аз разбрах, че в училище може да правим не само това, което трябва и което ни казва да правим, а това, което искам и към което имаме и желание. Харесва ми, че имаме възможност и искаме да помагаме на другите хора, да намират себе си, да разберат какво искат. Най-много ми хареса темата за будителите, защото рисувахме много будителите. На мен любимият будител беше Васил Левски и аз рисувах за него и за учителите. Аз тук се научихме много работи. Наистина много работи. Научих се, че трябва да съм по-търпелива, да не съм толкова голям над, като не ми се получава всичко. И това е. Исках училището не само да бъде училище за вас, а то да стане и ваш втори дом. Да чувствате липсата му или по-скоро то да бъде непрекъснато с вас. И където и да отидете един ден, винаги да се сещате с мили спомени за него.